Господин Панайотов, да ни кажете какво точно представлява Форекс пазара и как се свързват участниците в него? Форекс пазара е, може би, най-големия пазар глобално. Вие правилно казахте, че оборотите за тази година са приблизително 4 трилиона. Това е така наречения over-the-counter пазар, в който няма една точна регулация, той не е под една шапка, тъй като той е доста глобален. Това е сбор от котировки на различни банки, които са свързани електронно една с друга. И това дава достъп до операция с различните валути за котировките, които те предлагат. Затова това не е както примерно Нью Йорк Stock Exchange или Българска фондова борса. Затова има центрове Нью Йорк, Лондон, Хонг-Конг, Сингапур, в които концентрацията на финансови институции е по-голяма, но пазарите в тези локации са свързани електронно. Това всъщност представлява Форекс пазара.